буйна и своенравна, Илиана Раева открива в гимнастиката подходящ шанс да овладее прекомерната си енергия в детските си години. Гимнастиката отне част от тази енергия, което беше много добре, но в същото време това е спорт. Спортът е състезание. В състезанието има много адреналин, изисква се много голяма енергия. По-скоро доразвиваше цялата тази огромна енергия, която имах, но, както казах, и в определени дози отнемаше от тази енергия, балансираше до някъде, но до някъде само. Основна роля в изграждането на Раева като състезател и личност играе бележитата треньорка Златка Бончева. Това е един педагог на световно ниво. Много силно развиваше не само физическите ни данни за гимнастички, а се опитваше всестранно да ни развива. Беше изключително строга, но по-майчински строга. Всички много я обичахме. Имахме дни на театъра, в който трябваше да пресъздаваме някой телевизионен театър или част от някой български филм. Имахме дни на песента, когато трябваше да пееме. Имахме дни на стихотворението, където трябваше да измислиме стихотворение. Имахме дни на рисуването. Караше ни да рисуваме. И така се открояваха различни гимнастички с различни таланти. Аз, примерно, на 10 години написах първото си стихотворение. Лили Игнатова рисуваше фантастично. Много красиво рисуваше. Анелия Раленкова беше прекрасна актриса. Тя умееше да ни накара да чувстваме спорта и изявата ни на състезание като сцена. Лично на мене за цял живот ми остана това усещане. Тя ни е казвала, сега ще има много публика, вие ще бъдете като актриси, ще трябва да се изиграете съчетанията, да бъдете много артистични, да доставите огромно настроение и удоволствие на публиката. Невероятно възпитание, страшно ни възпитаваше. Примерно качествата физически, и това нещо остана до 20 години, докато се състезавах. За мен състезанието беше сцена за изява. Имахме дни, в които по-малките групи, тренировката се състоеше в това ние да бъдем треньори. И ти като бъдеш треньор, ти трябва да обясниш как трябва да направи това. Тя мълчеше и само наблюдаваше, вървеше, показваше тук-таме, обаче слушаше коя как обяснява и казва, обясни и сега как трябва да направи тази везна. Обясни и сега това пируетче как трябва да бъде направено. Ти трябва да я обясниш, за да разбере. И когато ти обясняваш, що ти минава през мисълта, ти го разбираш, запомниш. Всичко е било с идеята да развива мисълта ни, да ни развива като личности. Великан. Мария Гигова се готвеше за последното си световно първенство в Ротердам на Герена в нашата малка заличка, където тренирахме ние. Мария Гигова спеше там, в тренерската стая. Беше някакъв такъв момент. И започваше тренировките си в 6 часа. И Златка Бончева ни викаше и в 6 часа сутринта родителите ни водиха или сами отивахме през парка. Ние всички сме там родени на Герена, геренските злати обичета. И ние сядахме и гледахме Мария Гигова и тя ни разказваше коя е Мария Гигова, че е най-добрата в света, че е българка, че трябва да сме като нея, че трябва така да се трудиме, както ето сега е 6 часа. Имало е тренировки, в които тренировката е да гледаме тренировката на Мария Гигова и ние сме били на 8-9 години тогава и седим и гледаме и поглъщаме и попиваме и Мария Гигова тренира и аз мога да говоря от мое име, а от малка съм знаела, че ето Мария Гигова е българка, аз съм я виждала, аз трябва да бъда като нея. И винаги в съзнанието ми е, категорично съм вярвала, че стана много, много голяма гимнастичка, че ще стана световен шампион. В онези години художествената гимнастика все още не е олимпийски спорт, което не е повод за тъга. Не мога да кажа, че съжалявам. Фактически аз тренирах за готвих се за Олимпиадата 84-та година, която беше първата Олимпиада в Лос-Анджелес, която пък взехме, че бойкотирахме, знаехме, че бойкотираме, аз отказах годината преди Олимпийските игри. Така че аз живеех с мисълта, че ще стана световен шампион. Това беше мечтата на всяка една от нас.
Най-запомнящото се състезание за нея е Европейското първенство в Амстердам през 1980-та, но това всъщност не и е любимото. Амстердам е най-успешното ми състезание. Там спечелих 4 златни медала. Станах първата европейска шампионка за България. Станах мис Европейско първенство. Изобщо обрах всички видове награди, които можеше да бъде, но естествено, аз вече толкова пъти съм казвала, че световното първенство в Лондон е най-скъпия ми спомен като гимнастичка, защото беше наистина една уникална еуфория, докато променят оценката ми, благодарение на англичаните, публиката, която беше изпълнила голодрума на Уембли. Беше много емоционално, много приятно. Аз тогава бях на 16 години, доста малка, и единственото, което изпитвах, беше едно безмерно щастие, че всички скандират името ми, че са прекъснали състезанието и че в крайна сметка ми увеличиха оценката и станах световен шампион. После, докато бяхте треньор, същите тези методи, за които говорихте преди малко, опитахте ли се да ги пренесете към състезателките си? Аз съм имала прекрасни учители. И Златка Бончева, и Нешка Робева, и Стела Милушева, и Райна Фюнлиева, хора, които са работили с мене, хора, които са били в залата, като Красимира Филипова. Аз много попивах от треньорите. И в този ред на мисли, много от нещата, които съм научила от тях, естествено, че ги прилагам към гимнастичките, но нося много и мой собствен заряд като треньор. Мои лични прозрения, ако мога така да кажа, в областта на художествената гимнастика за развитието на една гимнастичка. Мисля, че имам много изразен индивидуален подход като треньор. И съм доволна от това, което постигнах с тази световна титла на обръчи и ленти в Монпелие на момичетата. И мисля, че това е нещото, което е най-силното при мен като треньор, да накарам състезателя да не се страхува, а да се опитва да осмисля и контролира това, което прави. Вече дълги години председател на федерацията ни Иляна Раева се учудва на спокойствието си в наглед предизвикателни моменти. Както и да прозвучи, ми е лесно. Не съм усетила през всичките години най-минимална трудност. Не съм човек, който си прави равносметки, наистина, но последните една-две години ми се случва да си правя някакви равносметки. И тогава, когато връщам лентата назад, минавам през някакви събития, през които наистина си казвам, вау, това как съм го издържала. А тогава въобще не е било така. Просто като на тъгъдък беше всичко. Имах си някаква визия, някаква картина, какво точно искам, как точно трябва да съществува българската художествена гимнастика на всички нива. Национален отбор, треньори, състезатели, администрация, федерация, финансиране, материална база, клубовете в страната, пиара, медиите, връзката с медиите. Това са основни пера, които бях направила в стратегията си, когато кандидатствах за президент. Положението и позициите на България в международните структури, ФИК и европейската гимнастика. Имах много точна визия какво искам и много добре знаех как мога да го постигна, защото твърдя, че познавам изключително добре историята на нашия спорт. И когато ти познаваш историята, познавам 90% от всички главни героини, направили пътя в големи подробности. Ги познавам, направили целият този успешен и страхотен път на българската художествена гимнастика. Етикетът Златни момичета някога пречил ли е, тежал ли е според вас, независимо дали като състезател, като ръководител или като треньор? Ами и пречил, и помагал. И
вдъхновявал. Всички гимнастички, треньори, всички са си един собствен отделен свят и всяка има различна чувствителност, различен светоусет към нещата, които съществуват в художествената гимнастика. И сигурно за някой, който се е състезавал, е било тежко. За мен като момиче, като гимнастичка, беше страхотно вдъхновение да трябва да стана златно момиче и страхотен трамплин е било това нещо. Но имала съм колежки, които буквално изпадаха в панически ужас, че трябва да се състезават. И до ден днешен е така. Някои са отворени да се състезават, това ги мотивира още повече. Дава им една страхотна сила, мотивация, че преди тях българки са били толкова силни. На други, които са много отговорни и както обичаме на жаргон да казваме, не са толкова пердета, нали, да се хвърлят в битката, това им пречи категорично. Категорично и с каквито и психолози да работиш и с каквито тъп вътре, като не ти е заложено да си състезател по душа, е тежко. Олимпийски медал в Рио, олимпийски медал в Токио. Нова златна епоха за художествената ни гимнастика, за чието продължаване трябва да се работи още по-усилено. Този медал в Рио е много специален. Ужасните тежки обстоятелства за един отбор, както много обичам да го наричам апотеоза Токио. Ами, ние трябва само да отстояваме и да се бориме да продължават тези успехи. Но това е спорт. Всичко може да се случи. Всички се борят за златния медал. Имаме силни съперници в лицето и на Италия, и на Израел, и на Украина. Германия вече. Германия е много сериозен противник в индивидуалното. Като че ли някак си се отвори гимнастиката за конкуренцията и в момента апетитите са страшно много. И хората работят навсякъде страшно много. Така че ние правим всичко възможно отново да сме най-силните. Господ ще каже какво ще се случи. Предпочитаният уред по време на професионалния път е обръчът, но връзката с топката също е специална. Каква е връзката между футбола и художествената гимнастика според вас? Ами връзката е Наско Сираков и Илияна Раева. Ами връзката е спорта, топката. Връзката е топката. Спорта, каузата, трудностите, успехите, огромната маса хора, които се вълнуват и с футбола, и с художествената гимнастика. Връзката е, че си непрекъснато в полезрението на медиите. Всичко е открито, всичко трябва да е публично. Всеки може да го коментира, да си казва мнението. В житейски план човек може да се усъвършенства постоянно, смята Раева. Уроци усвоявам и уча непрекъснато. И това, което ме научиха тези 60 години, че човек може да научи последния си урок секунди преди да издъхне. Така че моята житейска философия е, че човек се ражда за да се променя, да еволюира конкретно, а не да деградира. Въпреки, че пътя и линийката е много тъничка от едното до другото и изкушенията към деградацията са много, много големи, но това е моята житейска философия. Да растеш, да се променяш, да се учиш всеки ден. Да просперираме в спортен план и да сме по-облагородени. Това е желанието за бъдещето. Да имаме още олимпийски шампиони и да живеем в една много различна страна. Наистина много различна страна, където достойнството на хората е преди всичко най-важното нещо за управляващите. Начина на живот, за да няма толкова агресивни, озлобени хора и за да може живота ни наистина да е по-прекрасен.